уверява, че няма по-жестоко щастие и по-неумолим критерий от любовта. Човек плъмти, човек лунти, по цели и посредство си облича и униформи, фракови и мантии навлича, но можеш ли една жена накара, била тя млада или стара, да те обича, щом не те обича? Ти може и да си конструктор на ракети, но тя предпочита. И кой е така превъзпита, че тя предпочита продавача на букети? Ти може да си Шекспир, ала Жулиета е влюбена в Ромео, не в класика. А нека Шекспир измени сюжета. Той не смее. Въпрос е, Жулиета поради Шекспир ли е станала велика или пък той заради нея? Тогава, къде остава твоята слава, когато тя, желаната, не е обхваната от мисъл с теб да се познава? Какво от той, че можеш да се справиш всички? Това не е по нейните привички. Какво, че са отворени за тебе всичките врати? Прости, за нея нищо не си ти. Наяве друг я има. Тя само в сънищата ти се мярка, неумолима, като чувството за мярка. Той се влюби в напреднала възраст и се влюби момчешки и смешно и започна пеша да се движи по безкрайните булеварди. Стана малко разсеян и нежен. От познатите кръчми отбягва, новини не разисква, не чете, не играе на шах и на карти. Тя добра е, и тя го разбира, и добре е, че тя го разбира. Тя е тиха и тъй деликатна. С простотата си тя респектира. Той се чувства силен и весел, но се пази от своите връзници и от всичко предишно страни. Ах, защо ли животът няма повече дни? Сега още една много известна песен. Всички от вас неотдавна бяха, между другото, във Варна за един от последните си концерти Щурците. Те имат една невероятна песен, нарича се, казва се Веселина, и тя е посветена на една жена, с която аз имах честта да познавам добре, Веси, също актриса, между другото, Веселина Благоева. И когато Радой си говорихме за тази песен, каза, бе, не е точно това, което пеят. А години по-късно музикалният редактор на нашето предаване, Кристиан Бояджиев, когато вече не споменахме, ми каза, че всъщност в последния куплет на Щурците е било забранено да пеят оригинала. И сега се питам, като сме в радиото, да пея ли оригинала или да пея цензурираната? Ами, значи, ще трябва да пееш оригинала според мен и да го разчетем този оригинал, защото той също има предистория, но нека първо да озадачим слушателите. Да. И после една съвсем варненска история. Този път ще завършим не само с разчитането на оригинала, но и с една съвсем варненска история, за която имам свидетелството на за усилието ми да дадем тази история моят приятел Иван Момчев, който е сред публиката, но той ще свидетелства малко по-късно. Като стана дума за приятелите, аз моите варненски приятели знам, че някой ми е казал, че всъщност идеята за July Morning е родена във Варна, не е на север. И това ми припомня, когато преди година се разговаряхме на тая тема. Ние винаги така правихме на времето с китарите, пеем си една песен на Щурците, смесваме с една песен на, примерно, на Битълс, така ще и направя сега, но имам и една загадка. Забравих да взема повече дискове, но един имам, и този от вас, който ми каже сега, когато пея, декато изпеем песента, от кой албум на Битълс е тази песен, която ще вплета в стиховете на Радоя и в песента, ще получи този диск Back to the Roots, последния ни диск с Мишо Шишков и други приятели. Но първо Веселин. Ние двама не спим, ние двама вървим, а гъдът е голям, люди ни
Наши цели е град, наши цели е свят. Наша е и нощта, наша е любовта, весели. Со в този час има сумък за нас, пак изпада в екстаз. Чарли Чаплин сега с малко смешна тъга спомня пак младостта и подсвирква с уста. Веселина, веселина, you say you will love me if I have to go. You'll be thinking of me somehow. I will know someday when I'm lonely, wishing you weren't so far away. Then I will remember things we said today. Just an unlucky kind. Love to hear you stay, and love is love. But don't be maybe blind. Love is here to stay, and that's enough to make you mine, girl. Be the only one. Love me all the time, girl. Well gone. Surprise now, what you see is me. Big and black the clothes may be, time will pass away. If you put your trust in me, I'll make great your day. Look into these eyes now, tell me what you see. До зори, той за нашите твори. И Валери Петров срещнал нова любов. Пише стих посветен и на теб и на мен. Веселина, веселина, моя весела. И така, имам два въпроса. Сега от коя плоча е това You Say You Will Love Me? Ти казваш, че му обичаш. Среща ли си ме? Сержант Пепър. А, не, Сержант Пепър се е около 3 години по-късно. Ето, кара
Захар да и знае. Кой го каза? Ето и там има една ръка. Back to the roots за вас. Благодаря. То е всичко е ясно. Щом Яни Янев е тук. Всъщност аз... ти си много напред материал. Добре, кой каза Sergeant Peppers тогава? Ето за вас албума, защото той ми също любим албум. Нека да се направя на по-скромно. Добре. Повече не познах веднага. Да, но втората песен, между другото, от Help. Ние смесихме две песни, но така беше. Тогава много не ни даваха да пеем. Тогава и с Киро Маричко, Бог ви прости, Пеци Гюзели, сме ги правили тези неща. И този спектакъл, някакси идеите, които с Кин споделяме тази вечер с вас, ме накараха да направя това. А втория въпрос е, коя е цензурираната част? Сега да видим кои познават творчеството на Щурците и на Радо. Валерий Петров. Точно така. Цензурите казват, какъв Валерий Петров, това не може да бъде. Да? Всеки хубав поет пише, всеки свой ред, пише стих посветен и за теб и за мен. Това е песента на Щурците, но ние решихме така да си пеем Валерий Петров. Валерий Петров. Сега тук трябва да сме наясно, че Валерий Петров и неговата Домна, те бяха огромна любов цял живот. И като ученици влюбени и после като съпрузи, тук в случая Валерий Петров е срещнал новата любов на поета и на Веселина. Дали това е разнасено откъде на къде ще се пее в песен, която младите хора ще слушат името на един поет, а пък другите поети какво там? За Матей Шопкин защо няма в куплета, да кажем? Или... И се почва, да? Да, и се почва. Но тази вечер аз ще си позволя пред публиката от Варна да разкажа аз с какво свързвам тази песен. С един изключителен варненски сюжет. Аз бях на 5 години, брат ми на 3, когато баща ми за първи път ни доведе тук във Варна. И като пристигнахме, ни посрещна една изключително красива варненска жена, която водеше също своя син Оги, да кажем той да е бил на 6 години. Така като аптекарски шишета се бяхме подредили тримата и нашият баща и тази изключително красива жена в нашите очи, като тръгнаха да се разхожат, а ние трите хлапета да вървим, тепаме сред тях. Те са невероятно увлечени в разказа, в своите разговори. Минават часове, нас ни хваща съклета, направихме всички бели, които трима такива невръсни гамени могат да направят, но така този разговор като че ли никога не свърши. И затова, когато аз слушам тази песен на Щурците, нали, Веселина, Веселина, моя весела душа, да се любиме пеша и така нататък, аз се сещам за този епизод с моят приятел Иван Момчев, когато разбрах, че ще идваме тук във Варна, се опитахме да намерим тази жена, сега ще кажа името ѝ. Веселина Геринска се казва тази варна лийка, с която е свързан споменът ми. Не успяхме, Иване, сега за сега, ако някой исках да я поканя да дойде на този концерт, но не успяхме, но този спомен така ми остана и просто искам да ви споделя, че Радой беше изключително влюбчив човек, имаше страшно много любови през живота си. Къде реализирани, къде нереализирани, но всичките бяха до такава степен красиви, че той поне по едно стихотворение, най-малко, е написал за всяка една своя любов. Имаше едно изключително красиво момиче, за което написа цяла стихосбирка. Да, така момичето Майя. Стихосбирката се казваше, тя се казва Куило Галена трева. Значи ще помоля сега Микала да прочете стихотворението за момичето Майя. Куило Галена трева, която разнежва най-дивият вятър, разнопосочна тетива, снопче от чувства развято. Спокойно откъсвам те и в миг се превръщам на твое внушение. Куило, универсален език, споил пространство и движение. Ти,
четка в моята ръка, с която дорисувам вселената, как можа да бъдеш така най-прелестно обикновена? Искаш ли да нанеса усмивката ти по земните пътища? Все някой самоубиец ще спася, ще станеш по-съдбоносна, по-бъдеща.